Моля, другари. Другари, аз имам удоволствието да открия тази годишния семинар на катедра по атомна физика, организиран, както всяка година, на 1 април. Семинар по общия въпроси на катедрата и на факултета. И миналата година го казах и сега пак ще го повторя. Аз съм удивен от успеха на този семинар. В него едно време участваха само част от хората на катедра атомна физика. А ако трябва да бъда откровен, трябва да ви призная, че за мен той сега става скучен. Но това си е мое лично мнение. Затова, защото аз може би, тъй като всяка седмица участвам поне в 5-6 заседания, някой пъти повече, и с течение на годините, с течение на дългия натрупан опит, вече мога да твърда, че много от заседанията, в които аз участвам в обикновено време, са къде по-интересни от семинара, който ние правим на 1 април. Но, тъй като не всички са така обществено ангажирани като мен, аз с това и оправдавам масовото присъствие на хората на нашия твърде непретенциозно организиран семинар. Днес са записали 1, 2, 3, 4, 5 докладчици, освен моя доклад. Аз ще моля всички докладчици да бъдат пределно кратки, защото днеска е събота след обед и хората имат, разбира се, и възможности за други сериозни развлечения, освен семинара на катедрата атомна физика. Си позволя да започна пръв. И както и в други семинари е ставало дума, онова, за което аз тук ще ви прочета, колкото в някои негови моменти да изглежда странно, то отговаря на точната истина. Аз никога не съм разказвал нещо, без да съм се придържал съвсем конкретни факти. А ако някой в нещо се усъмни, той може да пита по-старите членове на катедрата и те ще потвърдят всяка дума, написана в настоящето. Това, което аз ще ви прочета, обаче вече не е така първа, не е съвсем ново. Има хора, които вече са го прочели, тъй като то беше обявено преди 10 дена в коридора на нашата катедра. Съобщението започва... По този начин катедрата теоретична физика иска да демонстрира, че и тя има известна материална база. Накрая аз се сетих с какво ще закрия семинара. Аз ще го закрия с това, с което ще открия общото събрание на факултета след 2-3 седмици. Другари, аз ще ви прочета най-напред извадка от един френски вестник и извадката почива точно... извадката няма нищо общо с измишлотиници. Тя е преведена от един френски вестник, излезъл миналата година. Но съобщението, което беше окачено в коридора на нашата катедра, започва така. Не някой друг, а Дора Щърбова е получила наградата Ивелин на Франция за най-добри постижения в борбата срещу рака през 1977 година. Ето какво пише френската преса. Наградата Ивелин 1977 на Съюза за борба срещу рака, присъдена на Дора Пападополос и Сара Леви. Културният, сега чета превода от френското списание. Културният център на Спестовната каса, разположен на Кралския булевард във Версайл, прие на 17 януари сряда многобройно общество, съставено от членовете на медицинското тяло, религиозните власти, които се отправиха към техните места, отговорниците на Окръжния комитет на Съюза за борба срещу рака, отговорниците на Окръжния комитет на Съюза за борба срещу рака. Събранието се ръководеше от госпожа Вериге. На първите редове бяха
господин Танайон, председател на Общия съвет на Съюза за борба срещу рака, сенатор от Юго, госпожа я да питам, че нещо... чудесно. Вижте какво, ако не беше 1 април, аз щех да ви разкажа за моята среща с Ванга преди половин година, когато тя ми каза, че ми са необходими. Ама не дайте мисля, че това има някаква шега. Госпожа Опети, госпожа Марияни, помощник кметове, доктор Сем Пол, общинския съветник, посланника Роже Лалует, професор Маркович, ръководител на лабораторията, госпожа Мюние, представител на Червения кръст, председателя на Майските приятели, господин Перил, окръжен военен делегат, представители на МГР, не е ясно какво значи Симоно, доктор Жес, главният лекар на болницата Рене Юженен, господин Дьосент Савьор от движението "Да си живее както преди". Така е преведено и така е в вестника. Госпожа Казадост, председателя на клуба Соронимис на Версай, членовете на лионските клубове Манет, Мюлен, Лувисион, така както и членовете на Ротори Оргиви. Наградата за изследване Ивелин бе присъдена тази година на двете изследователки. Госпожа Дора Пападополус, българка със свенско подданство, и госпожа Сара Леви от лабораторията на Радиевия институт в Париж, ръководен от професор Латарже, член на института, председател на научния съвет на Съюза за борба срещу рака. Двете получиха чек от 10 000 франка, събран от дарения през 1977 година. Приятно е да се подчертае, че наградата бе осигурена благодарение на изнесените концерти от младата пианистка Гъта Чино в театъра Монтансие и концерта, изнесен в църквата Ловисиен. Госпожа Бараге бе щастлива да подчертае резултата от операция Надежда 77. Тук не е ясно, не защото е лошо преведено, а защото в самия вестник е написано много кратко. Беше щастлива да подчертае резултата от операция Надежда 77, изразен в цифри. Повече от 3 милиарда за Франция или напредък с 30% по отношение на вътрешните изследвания. Този напредък е твърде насърчителен и остава да се пожелае същия успех през 1978 година. За 5-ти път наградата Ивелин бе връчена на млади изследователи, чествани в присъствието на господин Дамиен, кмет на Версай и председател на административния съвет на спестовната каса, който връча един чек от Съюза на професор Литарже и на мусю Крозе, председателя, чиято възраст трудно може да бъде определена. Успехът бе отпразнуван с шампанското на приятелството, което обединява всички добри желания, свързани с благородни чувства. Така завършва цитата. И когато ние получихме ксерокс от тази малка статийка, катедрата, разбира се, изпадна в ентусиазъм, обявихме го на дъските и за тези, които не знаят за кого става дума, напечатахме някои кратки биографични данни за лауреатката. Родена около 1940 година в Плевен. Постъпила през 1961 година в специалност физика, научно-производствен профил на СЕУ. Същата година бригадирка в село Съево, Троянско. По време на бригадата сегашният ръководител на катедра атомна физика я е гонял с вършина, както и други бригадири по улиците на село Съево за отклонение от трудовия процес. През 1964-1965 година се появява като кръжочник и дипломант в катедра атомна физика. Участвува активно в създаване на така наречения ССМ клуб. Бидейки дълго време дипломант, тя отлично овладява нравите в катедрата, като внася своя дел в техното доизграждане и дооформяване. Защитава успешно и един ден по-късно ражда син. Резултатите от дипломната и работа са оформени 2 публикации, излезе годишника на Софийския университет, том 61 за 68-69 година. Посветени са на изследване светлината, отделена при газовия разряд Гайгер-Мюллер обряч. Малко след защитата на своята дипломна работа, тя започна да си взема останалите изпити, поради тогавашни несъвършенства на правилника за висшето образование. И ги взема успешно, макар и че те ни доставяха особено удоволствие. По време на дипломната си работа, заедно с представители и членове основатели на клуба, извършва плаване по река Искър с гумената лодка на сегашния шеф. Поради неудачно водене на лодката, последната се обръща, закачайки се за един клон. Настъпват драматични моменти, от изхода на които зависи дали именно тя сега щеше да бъде лауреат. Обстановката се усложнява от това,
че всички са облечени в топли дрехи, половери върху тях якета. Всичко това тегли, попило водата като гъба, бъдещата лауреатка към дъното на мътния искър. Един от участниците, а именно Климент Бурин, облечен по същия начин и поради това по същия начин потъващ към зловешното дъно, се опитва да й помогне. Нова беда. Краката на Дора са се оплели в багажа и въжета на лодката, която сама по себе си плува по-добре и оттапа. Бурин все пак постига нещо, той изтиква главата и над водата, за сметка на което неговата собствена се потапа. Задушавайки се, той подава същата тази глава над повърхността на водата, за да поеме глътка въздух. Тогава главата на Щърбова отново потъва и тя, искайки да добър съвет, пуска мехури. Климо отново се потапя и отново Дорината глава изплува, което й дава възможност да довърши изречението. Климо обаче не го чува, тъй като не му е до нейните разсъждения, а ушите са му също под водата. Той отново, берейки душа, изплува и отново Дорината глава бълбукайки потава. Тая сцена се повтаря многократно, докато не се намесва другаря Борис Манушев, сега кандидат на физическите науки, който ги измъква на брега като мокри котета. С това всичко завършва благополучно, ако не се брои лодката, на която това е едно от последните плувания. Пропуснахме да отбележим, че мадам Щърбова встъпва в брак с асистента при катедра техническа физика, сега радиофизика и електроника, Жорж Пападополос, поради което тя сега носи тази фамилия, което се вижда и от превода на статията. През 1968 година Жорж, който е човек с 2-3 поданства, решава да върви във Франция и Дора и синът тръгват след него. Следва трогателна раздела, при което заминаващите и оставащите членове на клуба се кълнат, че ще си пишат поне веднъж месечно. В изпълнение на това решение, сега по стъклото на малката масичка в стаята на шефа, върху която пие кафе и изпитва, има една картичка с кактуси. Той сами отказва да отговори на въпроса каква картичка е изпратил на семейство Пападополос. Малко преди заминаването бъдещата лауреатка изказва опасението, че напразно се е морила над изпитите след защитата, тъй като най-вероятно във Франция се занимава с гледане на деца, тъй като там жените си стоят предимно вкъщи. В началото нейното предложение се сбъдва блестящо. Тя ражда втори син. Няколко години по-късно обаче Дора Щърбова Пападополос, превъзмогвайки естественото си отвращение на един сърсемин към изпитите, се явява на конкурс, в който участват още много и много кандидати и го спечелва, след което става научен сътрудник в Парижкия радиев институт. По-нататък всичко е ясно, с изключение на това, че между постъпването и лауреатството срокът е много къс. В всеки случай значително по-къс, отколкото времето, за което тя прави дипломната си работа. Без да изпадаме в умиление, ние може да заявим: вижте какви дипломанти е отгледала катедра атомна физика. От друга страна, случаят с мадам Щърбова Пападополос може да служи като вдъхновяващ пример за всички онези изпаднали духом поради това, че дипломната ни работа се е проточила, а имат и някой друг невзет изпит, въпреки съществуващия правилник. Накрая ние желаем отново да стане лауреатка, например Нобелова. Всичко това, другари, е взето от самия живот, от началото до края, няма нито една измислена дума, има някои съкратени подробности, които са не по-малко интересни, обаче не са за чак толкова широка публика. Тъй като това не е доклад върху някакъв научен проблем, тук няма защо да давам думата за разискване. За допълнителни въпроси, по-старите членове на катедрата могат да отговорят с подробности. Едно нещо мене ме смущава в тази статия, накрая пише за шампанското и доколкото разбрахме от точния превод, трябва да се разбира шампанското на приятелството. А ние в първи момент го сванахме в буквалния смисъл и се зарадвахме заради Дора, защото тя между всички си добри качества никога не му е била и враг. Но изглежда, че там съм минало само с шампанско на приятелството. Сега, вече по научен доклад има думата доцент Павел Каменов, нов тип ускорител Ван дер Граф. Аз, за да не забравя да кажа още в началото, в доклада аз не участвам като автор. Тъй като авторите се намират в Съединените щати, членове на Българското физическо дружество с клон Ню Йорк и под президентството на същия Климент Бурин, за който ставаше дума в предишното писмо, предварително ще съобща имената на авторите. Това са Емил Вапирев, Красимир Станков,
Двамата само, които изказват много голяма благодарност на Климент Бурин, президента на Българското дружество на физиците в Ню Йорк. Тук на този семинар, колкото и несериозно да го гледа ръководителя на семинара и на нашата катедра, са ставали, както виждате, доста интересни неща. Например, Дора Щърбова. Освен това, преди 5-6 години беше докладван на една работа, която всички тук присъстващи, впрочем, може би не са точно тия, които сега присъстват, я взеха на шега. Ставаше дума за гама лазерите. В момента има едно съобщение в английското списание Electronics Weekly в 880 номер, че австралийски физици са направили гама лазер точно по идеите, изложени на този семинар. Това между другото е самата истина. Не, същото съобщение е препечатано в списание Знание сила, 3 номер от тая година, може да го погледнете, ако лъжа, да не се казвам Павел. Доклада се отнася до един нов тип ускорител Ван дер Граф, патентован в Съединените щати от авторите и наверно нещо, което може би ще заинтересова и българските физици. Последната година и последните години изобщо в България усилено се коментира въпроса за създаване на ускорители. И даже известни теоретици, като да кажем доктора на физическите науки Иван Желязков и академик Христо Христов, са се заели да правят ускорител. Ван де Граф точно. При това в нашата катедра има списък на дипломни работи, който не вярва, може да провери, че ръководителите на експерименталната дипломна работа са точно тези двама наши известни теоретици. Искам по този начин да обърна внимание на факта, че въпросът за ускорителите е нещо много съществено и важно за България. Тъй като досега в България специално построен ускорител за такива цели, освен в нашата катедра, на друго място няма. Верно е, че нашия ускорител в момента не работи, но причината са ионните източници. А това, което предлагат авторите, е нещо съвсем оригинално, съвсем ново и според мен е извънредно интересно. Аз се постарая да предам това, което получих като кратко съобщение. Всъщност тук се намира цялата статия, но аз няма да мога да ги чета, защото също нямам очила като другаря Бончев. И затова ще помоля първият диапозитив. Както е известно, основната част на този тип ускорител, това е една пластмасова лента, която се движи с голяма скорост. От едната страна се получават заряди, пренасят се от изолиращата лента някъде горе или някъде в страни. Тия заряди се улавят от четки и по такъв начин се създава високия потенциал, който по-нататък ускорява заредените частици. Трудността в такива ускорители е това, че този ремък се износва много лесно и трябва да се сменя. Емил Вапирев, който работи в момента в Стони Брук на един такъв Ван де Граф, когато спира ускорителя, се пише доброволец да сменят ремъка. Оказва се, че трябвало да се сменят 3600 болчета, да се развият и да се сменят още толкова хиляди съпротивления. След като затворили ускорителя, като затворили системата и я напълнила с сгъстения газ, за да няма пробой, ускорителът започнал да работи. Но като има предвид, че след 3 месеца работа трябва отново всичко това да се свърши, двамата автори предлагат да се замени ремъка с сгъстен газ. И без това в цялата система има сгъстен газ, те просто предлагат да се изхвърли ремъка. И тяхната схема е следната. Това е една изолационна тръба, по която се движи сгъстения газ под действието на турбина някаква. Те са писали газова помпа, като се означили газовата помпа с тур, което аз си мисля, че значи турбина.
Значи помпата изпомпва газа, тия две букви означават ионен източник, значи там се създава ионизацията на газа, положителните иони се смесват с пресния въздух, пресния газ, защото те предлагат да се работи с криптон, който минава по тръбите. Това са четките, които улавят положителните иони и разбира се, тук е високия потенциал. Потенциалът обаче е доста голям, така че ДЕД Хикс на електрическото поле е 10 кВ на сантиметър. При 10 кВ на сантиметър възникват трудности поради това, че положителните иони се ускоряват, разбира се, в обратна посока. Ние ги караме да върват насам, а пък полето електрическото ги ускорява в обратна посока. Но авторите са пресметнали, че когато се използва газ, криптон, при една атмосфера само налягане, а може и при 10 атмосфери да се работи, скоростта на положителните иони, както е написано, е 100 метра в секунда. Значи газа, за да се получи пренасене на положителен товар върху необходимото място, трябва да се движи със скорост над 100 метра в секунда, ако налягането на газа е една атмосфера. Това са скорости лесно достижими, те са, както виждате, даже под скоростта на звука, а сега има такива тръби, които газовете могат да се движат с много по-голями скорости. Това е идеята, която на пръв поглед изглежда извънредно проста, даже някои си мислят, че е неосъществима, но по наше дълбоко убеждение на катедрата, такъв ускорител може би ще трябва да се вземем да строим в България. Той никога не си износва ремък. Тоест нищо няма да бъде по-труден от тези други проекти, които имаме до сега. Аз същото мисля. Авторите на статията са направили първите експерименти и са получили много интересни експериментални резултати. На следващия диапозитив е показан един от тези експериментални резултати. Това са ускорените иони, които са бомбардирали лист хартия, при това толкова умело управляване от електрични и магнитни полета, че с тях могат да се получат различни фигури. Разбира се, този същия експеримент показва, че и не всички опити излизат успешни, защото много лошо се вижда. Следващия диапозитив. Това е вторият експеримент в цел развече, но също недостатъчно добре изпипан. Третия диапозитив. След като се замислили, това е един от авторите, в какво се крие причината, те нещо поправили, но трябва да ви кажа, че патентната честота не ми позволява да ви кажа какво. И на следващия диапозитив вие ще видите вече един много хубав, макар и негативен резултат. Даже когато резултатът е негативен, може да носи добра информация. Това е Емил Вапирев, а това е едно малко магаренце, което служи да го ускорява. И още един много интересен резултат са получили. Следващия диапозитив. Само че не е ясно какво ще се получи с авторите, ако един положителен човек в негативна светлина се представя. Благодаря. Другари, ще ви дам думата за въпроси към докладчика, макар че той каза, че не бил автора, но той би могъл вероятно да говори някой въпрос. Аз искам да ви обърна внимание на това, че историята с Лазара е точно такава, както той я представи. Така че бъдете внимателни по отношение на началото на доклада. И ако след някоя друга година са появи такова съобщение, припомнете си 1 април 1978 година. Иска ли някой думата? За въпрос или изказване?
Докладът също се състоеше от 3 части. Първото, как вървят работа с ускорителите от нас и техните успехи и надежди. Второто беше един конкретен проект. И третото резултат. Резултатите се отнасяха за втората част на доклада, а не за първата. Аз не виждам въпроси. Тогава ще преминем към третия. Сега третия е малко по-особено естество. Тази година ние повече или по-малко тържествено чествахме 100 годишнината от нашето освобождение. Софийския университет ще чества 80 годишнината от основаването си. Катедра атомна физика формално е създадена 1945 година. Действителност обаче, още Петър Берон и вероятно и други хора, просветители, за които ние много малко знаеме, тъй като не знае защо в нашата страна изучаването на историята е ограничено в твърде скромни рамки, са писали по новостите на физиката от това време. Ние, желайки да пресъздадем тая обстановка, помолихме двама другари да представят как би изглеждал един разказ, един отчет за катедрата по атомна физика точно преди 101 година. Имат думата. Arzulu Dekan Efendi, Arzulu Gülüp Seyir Efendiler. Уважаеми господин Декан, уважаема аудитория. Atomlara fizikleri kör sofra Sofya vilayet hocalık var eli юч персонел. Катедрата по атомна физика на Софийския университет се състои от 53 души. Юч ортак hocalık, 3 доценти, 9 kalfalar, 9 асистенти, 30 ortaklar 30 души помощен персонал ve çat patron gür tayfa. и около 10 души дипломанти. Bu var 5 laf muhabbet odaya, 4 aparatur bardak ve bol kahane odaya. Катедрата има 5 учебни аудитории, 4 лаборатории и много кабинети. Апаратур, бутур, баш бит пазар. Апаратурата е на съвременно ниво. Баш aslı zanayat gülle fizik. Основната тематика е ядрена физика. Bir bölük tayfa kullandığı gülle tamın gama murafet yoksam yüzbayur murafet. Една голяма група се занимава с ядрен гама резонанс или ефект на Мьолсбауер. Var iki yüzbayur bardak beraber 3 küçük elektromekanik. Имаме 2 Мьолсбауерови лаборатории с 3 Мьолсбауерови спектрометра. İşliyoruz geometri gemek yoksam geometri siktir. Работи се в геометрия на поглъщане, както и в геометрия на разсейване. Aslı fayda scientifique var recherché avec modulation. Особено интересни са изследванията с модулация. Modulation küçük, gaytan, rende, kaldırım ve güveç. Модулира се с синусоидални, триъгълнообразни, правоъгълни и хаотични колебания. Başka açık Lorentz göl, bakıyor satelit göl büyük, yoksam göl babaytlık. Освен основния Лоренцов минимум, появяват се множество сателитни линии и уширени линии. Recherche korelasyon saat, çorba derece yoksam çakıl çorba. Изследват се временни зависимости при течни състояния и при суспенсии. İki tayfa recherche ince komat avec yavaş elektron konversiler. Друга група изследва тънки слоеве с нискоенергетични конверсионни електрони. Baş zulum eksperimental butur levaporizasyon sürgün. Особени експериментални трудности създават отечките на вакуум.
Kalemler chatpat kütek, siktir köşe distribüsyon, ferece murafet ve bilmem ne. Пресмятат се случайни столкновения, ъгли на разсейване и тяхното разпределение, ефекти на екранировка и други. Var baya kandarma eksperimentler pour le seyir теоретик. Получени са много експериментални потвърждения на теоретичните изводи. Юч тайфа коландре кенех проблематик. Трета група работи по проблемите на замърсяването на околната среда. Реактор Зулум, уран хендекилач, Аварии в реакторите, рискове в урановите рудници, хесап радон ханım синджир avec тенгере донизацион. измерват се дъщерни продукти на радона с ионизационна камера, Avec юч бахът чалым. с три интервалния... Чалым? Артрифок чалым. С метода на трите интервала. Джар büyük тур хесап акыл коландры тирбушон кырлар. Групата на теоретиците се занимава с спинорни полета, Енергетик derece düşeme ecendem atom orta. основни възбудени състояния на мезоатоми, Baş babayit gülle avcılık. продължава търсенето на свръхтежки ядра, Mane filosofik dualış veriş principal. пишат се философски студии върху принципа на неопределеността. Bular darınot rızanayat temel. Teşekkür ederim. Това е нашата основна тематика. Благодаря за вниманието. Не е водата голема. Другари, по това време е имало една черна течност, която се е казвала кафе. Kayvera hat. След като благодаря на Ефенди за крайно съдържателния доклад, аз искам да ви дам думата за въпроси. Има ли въпроси? Да, имате думата. Votre sofra et qui gevrek d'accélération. Evet, oui. İki gevrek акселерасyon diyon serbest. Има два циклотрона за ускоряване на бързи иони. Avec ion çifte linear. С линейна ионна пушка. Baygın elektrik 20 mikroamper. Ток на насищане 20 микроампера. Gömekır elektromagnetik. Магнетична фокусировка. Orada recherche büyük ion pataklama. Там се изследва стълкновение на тежки иони. Други въпроси? Але. Да ни кажеш няколко думи за административното структура? Et qui m'habite pour la structure des biologues administratifs. Bizim var hanım kandarmalık. Имаме канцелария, 3 Leventer yavaş yavaş. двама души закупчици Ve Mangiz Kazna avec bir baş düşman ve 5 altın ekonomik başıbozuk. Видели? И счетоводство, главен счетоводител и 6 златни счетоводители. Vay bir saat baygın doklar. Allah ısmarladık. Аз предлагам пък за следващия път да се подготви доклад за това как ще изглежда отчета след 101 година. Ако катедрата, факултета, страната и зеленото кълбо все още са на лице. Сега. Следващия доклад е Медсъдия, не да смета. Александър Дилгеров.
и използване на психическата енергия на студентите след изпит. Скъпи колеги, аз за пръв път изнасям доклад на този семинар и съм малко смутен, но ще ме извините, ако нещо не излезе съвсем точно така, както трябва. Това е една колективна разработка и съвпада с желанието с девиза на нашата петилетка ефективност и качество, качество и ефективност. Първоначално ще ви изложа теоретичните постановки на проблема и след това ще дам практическото приложение, което ние даваме. Преди всичко се изхожда от едно основно положение, че всички студенти са умни. Това е така, всеки го знае, защото за да влезе човек в университета трябва да кандидатства, трябва да е над едно средно ниво. По-нататък от нашия проект ще имат полза както държавата, така и преподавателите, така и студентите. Първоначално искам да ви докажа, че след излизане от изпит всеки един студент е недоволен. Независимо от това каква оценка той получава. И то недоволен най-вече от преподавателя. Какви положения има? Нека студентът да бъде подценен. Нека да бъде надценен. И нека да бъде реално оценен. Както виждате, други положения няма. Когато е реално оценен, за двойката предполагам, че е съвсем очевидно, има няколко положения. Тройка, четворка, петица или шестица. Когато е подценен, всеки студент излиза от изпит очевидно недоволен, че кой човек ще е съгласен да е подценен. Когато е надценен, той е също недоволен, защото ние предполагаме, че студентите са умни хора. А всеки умен човек не обича, когато го подценяват. Било то дори и преподаватели, дори когато получава нещо повече от... Вътрешно дори, да, повече от това, което трябва. Когато е реално оценен. Да разгледаме, значи тези две ги махаме, остават реално оценен. Когато е реално оценен. Когато получава тройка или четворка, защо е недоволен един студент? Ами за това, защото всички студенти са умни и са дошли да се учат. А тройка или четворка, че кой ще го задоволи? Ние преди всичко искаме да получим максимални знания. А тройка или четворка предполага, че или най-вече, че преподавателя не си е преподавал най-добре материала и не е научил студентите. Значи това го елиминираме, остава петицата. Когато получи петица, обикновено петица се получава, когато един студент знае за 6, обаче нещо не е дочел, малко времето не му е стигнало, или преподавателя му е задал такъв неудобен въпрос, най-вече от това човек е недоволен, когато получи такъв някакъв малък въпрос и не може да отговори. Явно, че на някой трябва да се изкара яда, това е преподавателя. Остава шестицата. Защо един студент е недоволен, когато получи шестица? Тук въпросът е вече малко по-комплициран и затова трябва да се засегне по-обстойно. Ще ви изградя, затова, за да се разбере всичко това, искам да ви изградя една, така да се каже, сграда на познанието в съвременната наука. Нека да разгледаме едно първоначално твърдението, че вярно е, че всяко едно твърдение е невярно. Невярно. Очевидно, че ако е вярно едно такова твърдение, то си противоречи само на себе си. Както виждате, ако е вярно, че всяко твърдение е невярно, то значи и нашето твърдение е невярно. Добре, да вземем другото твърдение. Вярно е, че всичко е невярно. Тоест, всяко твърдение е вярно.
Но очевидно е, че това твърдение също не е вярно, защото не може всяко едно твърдение, което човек изказва, да е вярно, а освен това, нито една от теориите, които са създадени до този момент, не може да се каже с нея, че е достигнала абсолютна истина. Всяка една теория се клати в основите си и винаги се постига някакъв експеримент, който в края на краищата я събави. Значи истината трябва да се търси някъде по средата. Сега обаче ние не знаем къде е средата, дали е тук или пък е ето тук някъде. Защото между двете твърдения има две положения. След това, от тук може сега по-нататък да преминем към следните твърдения. Че светът е познаваем и светът е непознаваем. Ако светът е непознаваем, светът е непознаваем. Да го разгледаме това твърдение. Възможно ли е да бъде светът непознаваем? Ами от тук съвсем близко до ума е, че всяко твърдение, от тук ще следва, че всяко наше твърдение е невярно. А ние, както казахме, че щом всяко твърдение е невярно, стигаме до положение, че самото това твърдение не е вярно, т.е. получава се едно вътрешно противоречие и се оказва, че светът не е непознаваем. По-нататък, ако светът е познаваем, две положения има. Ако светът е познаваем и ограничен или неограничен. Ако светът е неограничен, какво се получава? Щом светът е неограничен, то от това съвсем близко твърдението, че познанието фактически няма граници. Тя е познаваем и неограничен. Познанието няма граници. Но щом твърдим, че познанието няма граници, самото твърдение е една граница. То ограничава фактически нашето познание, ограничава ни, а ние твърдим, че че нямаме граница. Това е също едно противоречие. Значи остава какво, че светът е познаваем и ограничен. Но щом светът е познаваем и ограничен, при такова развитие на науката, както имаме до сега, би трябвало поне малко да сме познали света. Но както знаем, нито една теория не дава съвършено описание на света, дори в малка негова част. Всяка една теория се клати. Какво ни остава? Значи остава всички тези неща, ни остава едно нещо тук, което е много силно се клати. Как може сега човек, един студент, който излиза от изпит и за да знае за 6, реално оценен за 6, той очевидно, че е постигнал много в тази област. Знае почти всичко, което има в тази област. И когато се базира на едни такива разсъждения, той ще е недоволен най-вече от преподавателят, който фактически не е постигнал много в науката и не му дава някаква стабилност, някаква опора в живота. Нещо, към което самия студент да се стреми. Ние в края на краищата искаме да имаме близка цел пред нас, да постигнем нещо. А когато имаме едно такова нестабилно здание, което всеки момент рухва, в края на краищата ние оставаме недоволни. Сега, до тук мисля, че всичко е ясно. Остава да преминем по-малко по-нататък към практическата разработка. Още едно велико от мен трябва да направя, че като се загледа човек, колко много спортисти има, които непрекъснато изразходват своята физическа енергия насам и натам, и то не е много ползотворно, може да стигне до едни такива изводи. Например, има създадени много такива велоергометри, тензометри, различни устройства за гребане на сухо в една заличка. Самите боксьори, които удрят крушето непрекъснато по 2-3 часа. Не би ли могло да се използва тази енергия по някакъв начин? Това лесно би могло да се постигне, като се построи устройство на базата на автоматичните часовници, които се навиват, когато човек си маха просто ръката. Примерно в крушата, която боксира даден боксьор, да се постави едно такова устройство, да налива една пружина и която след това тази пружина да задвижва даден електрогенератор и тази енергия да се преработва в електрическа енергия, да зарежда някакъв малък акумулатор или някаква батерия. Нашата идея е да се зареждат преди всичко батерии. Защо? Защото и без това има липса на пазара, а освен това се знае, че